тази игра има читове за тази игра. Аз съм опа. Аз съм мултипредатор AK Покон, че при мен е по 50. Аз играя в CS, той да бях сега. Знам ако ти ги Ето тук някъде ще го намалим, защото е много високо. И чак, после, ако втори епизод не се искаш ли? Какво? Искаш ли като ти се доиграят CS да направим втори епизод? Аз ще го снимам. И ще го пратя. Да. Не смисъл, ти снимаш и аз после почвам. Не бе. Значи, нали като снова ще снимахме първи епизод. Днеска аз ще снимам втори епизод, ще го пратя ти да го качиш в твоя профил. Както правят Тишо и... Да. Както правят Тишо и Крейзи Кокъл. Крейзи Кокъл? Много е смешно това като го казвам. Луд Кокъл. Това е интересно. Той му... Ох, какъв е този сървър? Сега това да има. Я бри бе! Ей, гледам амуниции. Четен към чува. Гущо. Аз съм първия с кил. О, здрасти. Ехе! О, аз имам. Искам някой да ме даде някакъв пук или... Кой, браво? Да, съм браво. Като го обисай това. Там в началото ли си го? Там да, 60... Трябва да си сложа ръкавицата. В началото ли снимаш или там напред си? Не бе, от началото аз, нали казах, че се прави поредица. О, човек, дъбъл кил с ОМГ. ОМГ, бе! Да? Тук пише Димитров едно мултикил. ОМГ! Те са пести. Да, човек, с ОМГ в цялата игра. И не мога ги уча отдалече. Това е най-гъвното на ОМГ. Аз ще го правя на части. Вик, на този сървър знаеш какво пише? Като слагаш бомбата. Какво? Преди да сложиш бомбата, преди да спираш, пише ОМГ, Димитров едно, слага бомбата. Като може да се секат къде я слагаш. Къде си ти и викат ОМГ. Да. И защо това е изписан? Да, той на мен му го е изписал. Аре, мрипич. Отивам да пазам бомбата. Аз съм 4 от 0. Не съм ли бро. Аз съм въоръжен с ОМГ. Чай да ма това чупка. Аз съм брата, защото съм с брата. Го правиш горе, бе! Ай, бри. Ей, Димитров едно с ОМГ, ултра кил. Това да е ли гъвно? ОМГ, ултра. Чакайте, сложа и тия, също да сложа и тия бутуши. Аз съм първи 8 от 0. О, знам бе, знам! Браво! Аз говоря да бъда. Не ти бе, просто ми обясняват тук ми е много досадно. Той има начин да си махнеш туториала. Ко? Той има начин да си махнеш туториала. Това да не го знаеш? Да си махна? Туториала. Мисля, това де ти обясняват какво как се прави. Абе карай, то гледам работа. Такава си къса си да ги красаха. Ох, какъв е тук влак в О, това? мале. О, за кой изрех бе? Чай, та слов. Това сървър... Ей да напиша. World Super Влак. Къде ще се леса, призапи, къде ги се яса. Какво правиш горе, бе, Ябори? Яворе. Ко правиш горе, Яворе? Не, сериозно, то тук на рапто, нали знаеш, че има една част дет си горе, като идваш към Ярна, от Ярна. Да. И той е там горе застана и чака някой.
Къде сте, бе, я върви. И във всичкото отгоре аз го убих, а той би трябвало мен да ме. О, Димитров едно мултикил скалашник. Не про. Не. Човек, аз съм 12 от 1. И това е про резултат. Сега ще унарабе този старец. Да. С таковата, как се казаха? Мутиките. Тя ще го нарабя с мутиките. Знаеш как го ръбила? Обе, какъв е този сървър, бе, бе? Играл ли си сървър, който да се движиш и в другия момент да те върне отзаде? Не си бил. Не, и като го чух това и не искам. Аз точно с такъв играя, защото... Това нещо като муха от деца катери. Не знам кое е това точно, но е гнусно. Муха е, това е муха. Са чистили доста време. Муха, това е муха. Искаме, налакът ще се губа. В описанието ще дам линк за профила на Алекс Петров. Мокрил е. Добре, Пума 65. Знам. О, човек, то тук си седеше, нали, ме чака и аз само скичих и му кетчъп. Аз съм без хака. Аз ако съм с хака, майко, ще да съм 100 от 0. Моя не работи вече, не знам поради каква причина. О, какви хетове бил човек. То човек беше в движение и аз му набих хетчъп. 16. Колко сбиеш пък чива? Мултикил Димитров едно, уин, 4 кила с един хит. Ето това се нарича сега. Но май първи лево, да първи лево. Обичам очите си, млади шамарите. Ей, човек, с този сървър е възможно да си извърши под две гранати. Не ме чакат текст ми. Къде сте, бе? Въхна той ледения цар, опашката му е такова. Опашката му е чак на врата. О мой ге! Скот Леонардо Голдън и Каролов и Плейс the Bob. Прави там, бе! Там, помниш се сега, който съм дете пише Карлос Чакала. Карлос. А те ще то Карамелчо. Да, Карамелчо. Това с хакера беше той. Аз и вчера го смещай в един гейм сървър. Карамелчо, стягаме багажа, хайде за Карамелчо. Затягаме багажа, хайде да върнем, за Карамел. Това спокойно ме убил 50 дека. Да пускаме багажа, и как не можах да си да бакалавтика. Хайде да горето, човек, обаче те май